Днес ще ви представя булпап, украинско производство, в 4,5. Цевта е германска, 67 см е дълъг. Сега ще му замерим скорост. Ще стрелям с чашки турски на спотон 0,63 грама. Ето ги. Ето ги чашките. Сега ще видим каква скорост ще покаже. Има си плочка за единично, има си и барабан. Тип мародерски. 290. В момента е на 150 бара. Някъде е налягането. Със сигурност минава и 300, ако се натегне още малко пружината. Но няма смисъл повече от 290. Ето го, 290. Ето, булпап, 67 см, самоделка. От тук се регулира. Почка за единично и мародерски барабан. Малко му е паднала анодацията, но това не му пречи да работи. Понеже го бях увивал в ленти камуфлажни и от лепилото на лентата е паднала анодацията. Ето го.